Здравейте с поредното видео от нашите съботни вечерни авантюри. Около Дъблин. Да. Оф, чакай с ефект. Тази събота сме на другата страна на Дъблин, т.е. напълно противоположно от Данлири, пак на Кей. Първо се разходихме на Кея и сега седнахме да си хапнем нещо. Казва се Холт. Ето какво си поръчахме, значи аз си поръчах сладки картофчета, пърженки. Злати си поръча... Много не хелти. Обикновено, да, доста не хелти. Пържени картофки и си поръчахме крилца. Това не е най-интересната част, да ви кажа. На мен ми е доста интересно. И също така си поръчахме чай, понеже седим отвънка, обаче гледайте как ни го сервираха на готинко, значи с ето момент, това чай. Момент, само да сервирам. Чакай! Не съм си отворила чая! Много приказва, ви кажа. Да. Студеничко си е 5 градуса, между другото. Ето. Затегнете одеялата, ние сме ги взели. Да, взехме си одеяла, взехме си възглавнички. Седали сме отвънка, обаче е закрито. Не ни влиза вятър вътре, но няма никакво отопление. Топлен е любовта между нас. Ето го отоплението, да. И чая, който има. Супер. Ето го и моето одеяло, т.е. аз имам две. Така. Аз ползвам само едно, защото съм с къси гащи. Така, значи днешното видео е... Интересни факти за нас. Така. Също не е сигурно дали са интересни. Някои са и безинтересни всъщност. Да започнем с Злати с Степо. Че твоите са качели малко по-така. Път на дамите, аз съм кавалер. Път на дамите ли? Виж, ето един факт за мен. Окей. Първият факт за мен е, че не обичам да спя с възглавница. По едното време доста дълго бях дори без възглавница въобще на леглото. Но някакси е тъпо, има само една възглавница леглото, нали, до въсъмата. Така че имаме две възглавници, но аз като си легна, просто я бутам изцяло до края, разбираш? Просто не знам, много ми пречат. Да. Единствено, когато спя на гръб, но аз много рядко спя на гръб, тогава си я дърпам и си я слагам под главата, но аз обикновено спя или на корем, или на страна. И просто не ми пасва. Задушавам се. При мен аз мога да спя и без възглавница, и с възглавница нямам проблем за едното и за другото. Така, значи първият факт за теб е, че си прекарва зимата в къси гащи и къс ръкав. Нямам проблем с това. Да, не знам как е било в България. Също ли си така? Сериозно? Само ми мръмкат на главата. Беше много смешно. Вчера той си идва вкъщи и влиза от вратата. Ние седим на създовас на дивана и казва: Оле, вънка е много студено. И ние с двамата създовас го поглеждаме, а той е по къси пътълки. Не, Довас беше по-смешен за друго, защото бях с пижама и с... Не, това беше следващия път. Това беше втори път, като влезе вечерта. Да. Първи път, като влезе, ти беше у 6 часа след обяд. Тогава беше по къси гащи. А после вечерта той се смяша, ти влезе като дядо Мраз. Значи към 10 часа ли беше, колко беше. И се върна с пижама, която е червена. А това може да го сложиш към фактите, да. А, нещо друго. Мога да излизам по пижама и в центъра, това не ми пречи. А, да, между другото, той пред някои дни ми го разказваше това, че в България е знаел да излезе с пижама навънка и като се прибере от вратата, се преоблича в къси гащи. Между другото, да ви кажа, много е комфортно по пижама. Да, сигурно. Следващия факт за мен е, че страшно не обичам някой да ми пипа стъпалата или да ме гадаличка по стъпалата. Значи дословно веднъж даже бях ритнала някой в носа. До такава степен имам гъдел. Значи нещо страшно. И то са поради тая причина, като бяхме по-малки, понеже всички знаеха, че имам гъдел, те па нарочно ме гадаличкаха. Направо ужас някакъв. Следващия факт за Злати е... неговата организация. Значи той е организиран до екстрем в такава степен, че един ден като му отвори гардероба... Не знам кой му е смешно. Вътре е дословно като аптекарски шишенца наредено всичко. Ами значи, поне си знаеш всичко, под като тя ъгъл. Нареди. Даже под цветове ли бяха тениски, такова беше ли си спомнено? По-лесно намирам тези, които ми трябва. Обичам да ми е подредено, какво ви кажа. Да. След това, за мен,
Страшно ненавиждам вълнени дрехи. Значи, вълнена дреха да сложа на голо, няма шанс. Особено ще изкукуригам, имам чувството. Значи, страшно много ми будат вълнени дрехи. Дори чак ако си сложа дълъг ръкав в обикновена тениска и отгоре вълнено, пак ще ми буде през тениската. Значи, просто никак не мога да нося вълнено. За съжаление, по същия начин са и чорбогашници. Значи, много ме кефи, като някой се облече чорбогашник и отгоре някаква поличка. Аз това не мога да го направя, защото страшно много ми пречи чорбогашници. Някой път просто не съм имала избор, но ужасно некомфортно се чувствам в тях. Следващото за Злати, мие си зъбите 3-4 пъти дневно. То си има причина, де. Но така ли си била и преди да си сложиш апарат? Да. Тази причина, между другото, дойде, като бях много малък. Имах проблем с един зъб. И от тогава не съм спирал да ги мия. Mm-hmm. И ги мия след сега поканене при възможност. Например, обаче като съм на работа няма как и там вече пропуска. Следващ пак за мен, който съм споменавала и преди, че не харесвам черния цвят. Вече, между другото, почна да ми се връща леко по леко това и да го харесвам. Някакво му харесваш. Но по едното време, понеже в началото нали, работих една година в магазин и там по принцип трябва да носиш черни дрехи от до, черни обувки, всичко да черно. И насякъде ходи в черно, защото, например, ако излежам след работа, си в това, да няма се преобличаш, разбираш ли, да няма се носи допълнителни дрехи и се бях в черно и просто ми втръсна, много ме дразнеше. И години наред не можех да го видя. Дословно си промених целия гардероб, почти нищо за черно не ми остана. Но сега нещо леко по леко взе да ми се връща това да го харесвам. Примерно купи си една черна рокля и така нататък. Така че някакси почвам леко да го харесвам като чели, разбираш. Не е прекалено, но айде става. След това за Злати има обича да пазарува, което за мъж е така не е много... Нетипично. Типично, така, да, тя би го описала. Да, аз обичам доста ходя на шопинг, на пазар, независимо за какво, но... Да, дали ще е за продукти, за готвене да само или... да има полза от това нещо. Да. Смисъл, за нещо безсмислено няма да отида. Но за нещо смислено, дори и дрехи да са примерно обувки, директно отивам, да. И обичам да обикарам. Mm-hmm. Следващ факт за мен, доста така кофт факт, е... че имам навик да си пипам лицето. Значи, примерно ако седя или чета книга или гледам телевизия и е така постоянно нещо си около лицето си правя, това се опитвам да се отвикна, между другото доста така кофти навик. Така, за Злати следващото имаме любимия му цвят. Любимия му цвят е искрящо зелено или да го кажем неонско зелено. Има начи къси гащетки, има маратонки в този цвят, бутилка в този цвят, тениска имаш в този цвят, не знам какво още имаш в този цвят, доста неща, не? Да, много ми е готино. В смисъл, зеленото ми е любимия цвят. На мен любимия ми цвят, между другото, е тая блуза, да ти имам. Чакай да я покажа. Е розово, разбира се. То е розово, обаче е такова розово. Е това. Какво му викат? Убито розово, сиво розово, нещо от цвята, да. Което даже в момента може би не бихте го и разбрали, да, че е розово. Следващото за мен е, че не съм по шоколадовите изделия, аз повече обичам солените неща, като семки, пуканки и от този сорт. Някой път ми се били приязва, но много рядко. В това число бих добавил и себе си. И аз мога да ям сладко, не казвам, че не мога да ям, но като цяло не ме привлича. Да. Следващото за Злати е, че не пие кафе. Мен ме интересува всъщност, пробвал ли си въобще някога кафе? Пробвал съм кафе. Кога? Много отдавна, да. Но знам, че първо всеки ми казваше, ако пиеш кафе, значи ще си по-свеж. При мен не е така, дори след като пия кафе, ми се преспива. Сериозно? Ако искам да съм свеж, знам какво трябва да правя, да закуся. И като закуся, закуската ми прави свеж. Ако стоя гладен, да, сигурно пак ще ми се приспи, но кафето определено не ми действа. На вкус не бих го описал, че нещо ми пречи да го консумирам, но и не ме е впечатлило и на вкус също така. Но като цяло, да, кафе нямам причина да пия, просто не ме е впечатлило с годините. А следващия факт за мен е, че не обичам слушалки без тия безжичните.
Защото само ми остава още едно нещо да таком, зарежда. Да зареждам. Значи много ме дразни. Като видя Дова също, като си зарежда слушалка, той има 10 неща да я зарежда. Разбираш ли, направо като го видя ми става зле. А да не говорим, че колко пъти става, ох, ще ми дадеш ли своите слушалки, защото примерно е празна батерията, да, и просто дразне. Сигурно е по-хубаво да ги имаш, но... Не, просто заради самото зареждане. Признавам си, по-комфортно е да не самота кабел, няма какво да лъжа. В това отношение. Да. Между другото, аз тези слушалки, които и за JBL-жичните, JVC ли са, JBL ли, ако се сещаш, белите, те направо търпят цял ден. О, вау. Да. Независимо как телефона му, на моя телефон му свърша батерията, слушалките още са 40% останали. Да. И ги зареждаш вече вечерта, искаш, не искаш, то няма живееш с слушалки, в крайна сметка. Да. Така, следващото за Злати е, че не обича да се завърта по вкъщи. Той просто, даже по някой път ние се умираме от смях, защото примерно има понеделник свободен. Иначе това вече е третия ден да е свободен, събота, неделя, вече понеделник. И той едва се завърта и се вика, оле, искам да почна да работи, утре едва чакам да почна на работа. Ние го гледаме какво. Просто ако си е вкъщи... Досадно ми е. Досадно, да. Досадно ми е да съм вкъщи, обичам да излизам, да. Следващия факт за мен е, че аз пък не обичам да пазарувам обратното назад. Всъщност аз обичам да пазарувам продукти за готвяне. Това много обичам. Или примерно обичам да пазарувам книжарници. Много обичам такива неща да пазарувам. Да. Обаче хич не обичам да пазарувам дрехи. Значи, като влезна в магазин за дрехи, ако е особено голям магазин с много избори, просто някакво ми оле колко време ще ми трябва да намеря нещо. И примерно обикновено пазарувам само като нещо наистина ми трябва. И дори като ми трябва, пак не ми е баш, не ми се ходи. Някой път даже тръгвам и примерно като знам, че трябва да пробвам неща, някой друг път, защото да, не обичам да пробвам. Значи, да, това е много важно. Няколко пъти вече ходя с нея и това много ме ядосва. Харесва някакъв модел и аз си казвам, пробвай да го видим как стои, защото този модел, примерно както го гледаш, той примерно изглежда много добре, обаче като го облечеш, той не стои добре. И тя, оф, не, оф, не, да, ама не се прави така, трябва да пробваш. Аз като бях по-малка, по това ме знаеха майка ми, баба ми, сестра ми, всички, че страшно ми мразих да пробвам неща. Даже те ще ми донесат нещо, примерно някой от тях ми е купила нещо или някой ми е подарил нещо и те, айде пробвай. И аз, трябва да пробвам. А Тихомира беше, сестра ми беше абсолютно противоположна. Тя, дай само да пробва, разбираш, три часа. Така, следващия факт за Злати е, че той яде по 5 до 10 банана дневно. Аз даже му викам банана мен някой път. Защото дословно банан след банан. Между другото много са елементарни за хранене. Обичам ябълки, признавам се. Те са елементарни, всичките плодове ги обичам. И отгоре на това ти казва, че понеже като караш камиона ти е много лесен за... Еми, обелваш го и ядеш много бързо. А и цената му е най-приемлива. Предпочитам примерно череши и ягоди, обаче и черешите и ягодите са... Първо много скъпи и второ нямат никакъв вкус нито на череш, нито на ягоди и не си взимам и така. Иначе всичките плодове ги обичам, ако имах възможност бих взимал от всички тях. Поради работата, че работя в камион, ми е много удобно банан да обеля и да имам. Да. Следващия факт за мен е, че аз много обичам да готвя. Не съм някакъв невероятен готвач, абсолютно не. Но просто много обичам да готвя, готвя почти всеки ден, може да кажеш всеки ден. Даже обичам и да експериментирам, но не измислям сама рецепти прекалено много. Някой път си измислям или додавам нещо по-различно, но не съм чак до такава степен да експериментирам, да измислям някакви нови рецепти. Между другото, тук що осъзнах, защо ти дават цял чайник с вода за чая. Знаеш ли защо? Да стопиш ръцете ли? Да. Защото да гледам как се сложа ръката. Да си топлиш ръцете. Кой ще сложи един литър чай в едно пакетче чайче? То ще стане само вода, разбираш. И сега рето. Аз си го сложих, аз си слагам, за да може да ми е топъл чай. Постоянно да, ще се додолим. Да, но то стане по-воднес. Не знам, ама... Значи са го оставили просто за да си греете ръцете. Да знаете, ако бъдете в Ирландия. И ако ви е студено, разбира се. Следващия факт за Злати е, че обича да спортува и много е спортувал преди. Колко, къде си спортувал? В смисъл, ходил си на джим или всичко преди факултета? Или си тичал? Тичал, най-вече колоездене. Колоездене? Да. О, вау! В университета почти всеки ден даже. И да. А тежести дигал ли си или не? Да, в фитнес също съм ходил доста. Следващото за мен е, че все още не съм живяла в свое собствено жилище. Значи на 43 години съм и за съжаление не съм го изкусила това нещо.
Надяваме се скоро, но все още не. Така, за Злати, следващото е, че не обича да яде гъби и морски плодове. Ами... Ти за гъбите ми беше казал, че нещо било останало. Да. Някаква случка е била. Повдига ми се. No. И не мога да кажа, че ги мразя, но просто ми става гадно на стомах. Да. No. Мога да повърна. С изменение. Mm. Да. И затова не ги приятно ям. Приятно яден. Благодаря. Макар че наскоро мисля, че бях пробвал някакви гъби. По случайност. Ма те сякаш никакъв аромат нямаха, никакъв вкус нямаха. Може би да я знам. Може и да ми е минало това с гъбите. Ама и да ми е минало, не се рискувам да пробвам. Да. Имам случка, че по-добре съм... не. Да. Че ми се е случвало нещо неприятно. И... Да. Следващото за мен е, че не обичам да пия сокове. Ама абсолютно никакви сокове не обичам да пия. Преди единствено пиях кола, но вече колата не я пия. И просто никакъв сок друг не ми пасва. Значи преди, като излизахме на заведение, винаги ще си поръчам кола. Ако примерно си реша, че не искам да пия кола, просто се чуда какво ще пия, разбираш, нямам идея какво бих пила. Но си пивам чай, де, в смисъл това не е сок. Чай ще си пина или примерно кафе бих пила, но никакъв сок, просто не ми пасват, не знам защо. Вероятно, но вече и кола не пия, вероятно, както казах, много рядко. Вероятно, просто защото в тях има много захари. Вероятно, но. Следващото за Злати, пак свързано с храната, е, че обичам много картофи. Може всеки ден да слава да ги яде картофите. Не, за пържените и пеканите картофи, признавам се. Ясно, обичам картофи. Не знам защо, това е между другото единственото, което като съм го ял, не ми е втръствал. Да. В смисъл, мога всеки ден и съм убеден, защото много, много, много дълго време съм ял. А всичко останало, което съм ял, дори някакъв тип месо, ми е втръствал. Да. Но между другото, аз понеже бях казала, че аз обичам картофи на абсолютно всеки начин. Той обича картофи на почти всеки начин, но единственият начин, варените който не обича... Варените ги мрази. А, значи два са варените и маш потейто си не обичаш. Ти е... Маш, как нали? Се вика маш? То за смачкане. Аз до толкова не ги харесвам, че даже не им знам името. Да. Факта, че тези смачканите картофи, те вече са сварени, за да стигнат до това вид. Да, то ясно, да. По подобен начин, предвид, но да. Че, да. Следващото, което е свързано с мен, е, че аз не обичам да ми е студено, което не се показва от това видео, защото сме навънка, но по принцип не обичам да ми е студено, винаги обичам да ми е топло и никога не може да ми бъде прекалено топло. Значи даже и прекалено топло да ми е добре. Наистина много обичам лятото и мога да преживея на 40 градуса без какъвто и да е проблем. Даже си спомням, когато в Хърватия ходихме на море, примерно на екип 4-5 човека, никой не ходеше с мен до плажа в най-горещите часове. Аз отивах сама, лягах на кърпата и по 4 часа можех да бъда на слънце. Значи не под сянка, а на слънце, да се пека по 4 часа. Естествено, всеки 5 до 10 минути аз влизам във водата и се разхлаждам, но нон-стоп на слънце. И да, това, което беше много интересно, примерно ако отидем някъде на плаж с приятели, и те избират някъде, където има дърво. Те си сядат под сянката и сега гледаш 4-5 човека под сянката, а аз извън сянката съм аз, разбираш, на кърпата. Да, да, да. Така, следващото за Злати е, че си постригва косата един път в 2 седмици. Значи 2-3 пъти месечно той си постригва косата. Аз това не го знаех, аз мисля, че един път месечно ми се струваше много, но при някои дни той ми каза, че всеки 2 седмици веднъж се постригва. Той обича да бъде много, много ми е дълга. Някак се я чувствам винаги много дълга и малко като порасни вече ма дразни. Да. Следващото за мен е, че любимия ми предмет в училище бяха химия и математика. А за теб, Злати? Математика и рисуване. И тук можем да споменем всъщност, че и двамата сме завършили техникум по облекло и хранене. Само, че той е завършил в Хаскол, аз съм завършила във Видин. Не е хранене. Къв беше това? Моделер, дизайнер на облекло и текстил. Да, но той самият моят техникум беше по облекло и хранене, а аз завърших облекло. А ти имаш и хранене в самия техникум. Ваше не е имало хранене. Не, не е имало хранене. Аха, значи неговия в Хаскол само по облекло е бил. Да. Да. Така че той знае да шие също както и аз и да моделира облекла и така нататък. Преди. Забрал съм доста. Следващото за Злати е, че използва сапун за миене на косата си, което на мен ми е много интересно. Той си купува хубав сапун, де той е Dove, де той е по-мастен. Но просто на мен ми е много интересно, че не използва шампуана, използва сапун за косата. Не знам, никога не ме е пречил. Знам, но просто аз не знам друг човек, който го прави това. Сериозно?
Следващия факт за мен е, освен че съм завършила почти това крилце, е, че аз знам да свиря на китара, т.е. не е перфектно, с акорди знам да свиря, но сестра ми научи, защото тя пък много добре свири на китара. Тя беше в музикално училище, перфектно свири на китара и тя ме научи, смисъл, с акорди, нали, да си свирам някоя песничка. Ти свириш ли някакъв инструмент? Много бих искал. Следващия факт за Злати е, че пътува всеки 2 месеца до България. То си има специфична причина, не? Не ходя там заради брекетите. Но не знам как не му досади вече да ходи до летището. Вече се чувстваш там като вкъщи, невероятно, предполагам. Вече познавате те на летището. Трети път с едни стюардесите да се чуем едни същи и те се... А, you're again! Факт ти! И аз им казвам... Ще видим другата седмица. Следващия и последен факт за мен е, че ме обичам като някой мляска или хърка, а в същото време и аз хъркам понякога, когато съм много уморена, не? Но да, не обичам. И последният факт за Злати е, че не обича да се маже с крем, което на мен беше интересно всъщност. All fine, thank you. Fine by yourself? Yes. Enjoy whatever this is. Thank you. Да, това ми беше на мен интересно, защото той беше изгорял, мисля, че беше миналата година и аз ти предлагах крем за против изгаряне, за след изгаряне. И той ми вика, не, в никакъв случай, нали, просто не обича, дразни го. Дали крем за лице, дали за крем Ръце, за лице, слънце или против слънце и след слънце, няма значение. Къвто да е крем, да, дразни го, просто не му паси. Това не ползвам и шампуан. А, по същата причина, така ли? Не, да. Някакви са мазани такива. Ясно. Окей, това беше за нас. Надяваме се, че ви беше интересно и до следващото видео. А от следващите видеа ще се постараем да поставяме към края на всяко видео по един мотивиращ коментар и за вас. Както и за нас. Добра идея. Окей, чао-чао! Довиждане, до скоро!